При мен вече е министърът на околната среда и водите Нено Димов. С него ще говорим по няколко теми. Колко по-скъпо ще плащаме за екотакси на автомобилите над 10 години? Ще бъде ли застроен плаж Болата? Защото така изглежда. И още протести пред съда заради делото за добива на природен газ в Добруджа, които ще проследим и на живо. Но преди всичко не мога да не ви питам по най-актуалната тема. Преди малко имахме и такъв разговор в студиото за АЕЦ Белене от екологична гледна точка. Сега, получено едно писмо от Еврокомисията във връзка с тези хранилища за сухо отработено гориво, къде да съхраняваме отпадъците. Нали? Това е една тема, която много се коментира във връзка с този проект. И става ясно, че има такова писмо относно директивата за съхранение на ядрените отпадъци. Оттам се настоява страната ни да приеме национална програма за политика на управление на тези отпадъци. Още 20 страни са включени, но и нашата е вътре. Защо ни го праща това писмо при положение, че министър Теменушка Петкова каза, че ние си имаме място за съхранение на тези отпадъци, то ще бъде пофинансирано от Европейската банка за възстановяване и развитие след 3 години готово? По принцип, когато говорим за гледната точка на Министерството на околната среда, това не е нещо, което влиза в нашите пряки ангажименти. Когато има проекти, за тях трябва да се направи оценка за въздействие върху околната среда. И дотолкова, доколкото говорим и за проекта Белене, трябва да кажа, че там има такава оценка, която е действаща и която е спазила изцяло международното законодателство, включително българското. Проведена е оценка за въздействие в трансграничен контекст. Така че от тази гледна точка ние сме спазили изцяло процедурата. За коя оценка казвате? Тази от 2011 година, която казва, че не е сеизмична площадката и тези неща ли? Това е оценка, която казва, че не помня точно годината, в която не има действащ ОВОС. Този ОВОС е минал през вътрешното законодателство, трансграничен контекст, т.е. всички заинтересовани държави, които са взели отношение или респективно са показали, че нямат интерес да вземат отношение към него момент. Така че това е действаща процедура и тя действа докато се развива, има строителство или има отказ от този проект. Този етап, това е действащо разрешително и имаме всички документи от екологична гледна точка. Този лицензиран цялостен проект за централа, за който говорят, че трябва да бъде представен на Румъния, значи това не стои. Румъния си е дала съгласие. Говорите за две различни неща. Значи едното е за АЕЦ Белене, едното е за, да го кажем, за място, в което ще бъдат съхранявани отпадъците, което изцяло в компетенцията на държавната имаше. Забравих, той към Министерството на енергетиката, предприятие, което се занимава с това строителство. И там всъщност също са минали процедури по ОВОС. Не знам до каква степен, също колко си спомням, при няколко години имаше и съдебна процедура в тази посока. Е, това не го ли знаете от Еврокомисията, че ни пишат писмо? Вижте, това писмо се пише вероятно към Министерството на енергетиката, доколкото ние правим оценка за въздействие върху инвестиционни намерения. Така че към този етап, това, което мога да кажа, е, че в рамките на тази процедура за Белене има действащ ОВОС. И то минал през трансграничните контекст, което означава, че и всички заинтересовани страни са взели участие в него. Сега, това по този въпрос, а по въпроса за лицензирания проект за ядрена централа, която да бъде представен този проект на заинтересованите страни, включително и Румъния, която се намира наблизо, така разбрах, че трябва да се направи, за да си направи тя оценка на въздействието на околната среда и да каже дали е съгласна. Това е правено ли? Това е процедурата по ОВОЗа в трансграничен контекст. Тоест е същото, което питам. Да, тоест когато имате процедура, която потенциално може да засегне и друга държава, естествено е поканите и нея в това да вземе отношение, защото това е идеята на трансграничен, т.е. презграничен контекст на оценката за въздействие. Сега, от екологична гледна точка, опасно ли или не е опасно да се строи Белене? От вашата камбанария да кажете, за да можем да затворим. Самия факт, че има оценка за въздействие, което е разрешила и е действаща, означава, че от екологична гледна точка не е опасно. И понеже спекулациите са основно на тази тема, че е опасно, трябва да се каже ясно и вече сме категорични, че не е. Защото ако е този документ, който ми цитирате от 2011, след него много пъти, въпреки че го имаше, се казваше, че е опасно. Ама не, вижте, много хора могат да казват всичко. Е, премиера го казваше. Аз не съм експерт и затова се казва оценка за въздействие върху околната среда. И когато тя е положителна, това означава, че експертите, които са минали обществените обсъждания, цялата процедура е завършила с положително решение, т.е. риска е оценен. По отношение на оборудването също, вие трябва ли да се произнесете? Защото ето специалисти казват, да, оборудването е ново, има такова оборудване, което работи без проблем на много места по света и в Русия също. Обаче, включително и в Русия, вече използват едни бързи неутронни реактори, модулни реактори и така нататък, които са много по-сигурни.
Пак казвам, това не е в нашата компетентност, защото когато говорим за реактори и прочее, по-скоро енергетика, ние нямаме експертиза в тази посока, а затова и оценката за действие прави от лицензирани експерти, хора, които познават процесите и имат цялостност. Това е оценка за действие върху околната среда на всеки един елемент отделен и ние гледаме кумулативно как това се случва в тази оценка. Така че самият факт, че тя е действаща, означава... Означава, че няма нужда от нова, след като тази е действаща. Това го... Закона много ясно казва, че няма нужда от нова за този тип. В смисъл, имайки предвид, че тя е дадена и се строи на централа, т.е. се развива този проект. Разбрах ви. Да отидем обаче за увеличението на екотаксите за дизелови автомобили, да си поговорим над 10 години. Любопитно е какъв ще е размерът и много се коментира тази тема. Кои автомобили ще обхване мярката? От кога ще се случва това? Вносители искат екотаксата да стане много по-голяма. Те твърдят, че нашия автопарк е такъв, че всъщност няма да помогне тази мярка, ако не е вдвоен или по-голям размер. При всички положения, тук не говорим само за дизелови автомобили, не говорим само за над 10 години. Промяната, която се прави, е новите автомобили да бъдат с намалена, например електромобилите да бъдат с нулева екотакса. Да, един от въпросите е защо изобщо плащат електромобилите? Ами ето сега ще бъдат с нула. Всъщност това е наредба, която в момента е пусната на обществено обсъждане и ведомствено съгласуване. Предполагам, че в рамките на този или началото на следващия месец ще влезе за приемане от Министерски съвет. Като отново казвам, електромобилите ще бъдат с нулева, хибридите с сериозно намалена такса, новите автомобили също с намалена такса, тези до 5 години са запазени и за по-старите ще бъде увеличена, като увеличението е в рамките на около 15%, което показва по-скоро тенденция, а не окончателно решение. Това е една от множеството мерки, които трябва да се предприемат. Нещо повече в тази сфера, основното, което се прави е, че коли, които, т.е. моторни превозни средства, които не са били обхванати до сега, също ще бъдат обхванати. Така че от една страна това е свързано с оползотворяването им в момента, в който престанат да бъдат моторни превозни средства и станат отпадък. От друга страна, естествено, мярки в посока на опазване чистотата на въздуха. А е нормално вносителите на нови автомобили да искат, защото това е някакъв вид стимул към техният пазар, всеки си има своите интереси, а ние трябва да търсим баланса между различните интереси и ефекта. И пак казвам, това е една стъпка от поредица. Всъщност за пръв път в момента въвеждаме нулева такса, да кажем, върху електромобилите. Това е по-скоро символично. Показваме, че това е нещо, което ще се стимулира. Между другото, скоро пътувах в Македония, където, знаете, там са взели много строги мерки срещу старите коли. И там македонците карат български коли повсеместно. Те си купили автомобили с българска регистрация, влизат, излизат и това правят в момента. Там, между другото, показва, че ако нямаме мащабни мерки във всички направления, много трудно бихме могли да решим един проблем, защото човек е достатъчно иновативен и креативен, за да намери вратичка. Сега оказва се, че електромобилите ни са само 384, дето ще бъдат освободени. Не, хибридните тези са вече купени, тук говорим за новите. Да, за новите. Иначе до тук хибридните са 3487, обаче тези, които са над 15, да ги обединим така, 2 милиона 380 хиляди, сочи едно изчисление. Едните са над 15, другите са над 20, другите са над 15. Общо правят 2 милиона. Първо, много коли прави впечатление. И второ, наистина, ако тенденцията върви с 15%, дали няма се окаже твърде плавен този преход? Аз разбирам, че на хората им идва в повече. Не е популярно това, което ви питам. Но дали всъщност тази мярка ще сработи, ако се прилага така? Вижте, при всички положения, пак казвам, това е една от мерките. За мен е най-основното нещо, което трябва да се има предвид, е, че в момента тече процес в страни в Западна Европа, който изкривява пазара и които изкуствено сваля коли, цени на коли, които потенциално са с пазар в Източна Европа. Това отново е вид двоен стандарт и в момента нямам особена възможност за инициатива в рамките на председателството, но веднага след това започвам такава инициатива там, където се изкривява пазара, там да се носи отговорност за това изкривяване. Тъй като ние не говорим за естествено формирани цени, а за изкуствено, един от фундаментите на Европейския съюз е свободното движение. Така че от тази гледна точка изкривяването на пазара, който го изкривява, трябва да понесе тази отговорност. Така че идеята ще бъде още тези държави, които въвеждат подобни ограничения, водейки до падане на изкуствено на цените, да имат грижата да не могат да изнасят тези коли, ако те не отговарят на определени изисквания. Така че, да, и това не е въпрос, който е само свързан към България, той е изобщо към Централна и Източна Европа и е много пряко свързан с двойните стандарти, които трябва да се преборим. Да, двойният стандарт е една от основните теми, които излизат. Започнаха през храните, но минават през всякакви други теми. Тук също важи, транспортните също. Сега,
Скачаме от тема на тема, но има много теми към вас. Затова сега ще отидем към един протест във Варна пред административния съд срещу добива на газ в Добруджа. Хората протестират, притесняват се много, че оттам ще се вади шистов газ. Мартин Георгиев се намира на пряката ни линия сега, за да ни въведе в темата. Добро утро! Добро утро. Намираме се пред административния съд във Варна. След 30 минути започва заседание по жалба на инвеститори, които оспорват решението на регионалната екоинспекция да спре добива на газ в Добричко. Хора от генерал Тошево и инициатори на това обществено събиране, да го наречем, защото те ще проследят делото. Ваня Казакова е тук, за да ни каже от какво се притеснявате вие, защо сте тук пред съда. Здравейте! Тук сме, защото сме участвали в обществените обсъждания. Чели сме 800 страници доклад, голяма част от хората, които са тук. Аз лично не смятам, че квалификацията хора, които нищо не разбират, се касае за тези хора. От кого е тази квалификация? От инвеститора, който в жалбата си на 21 страница се опитва да убеди обществото и съда, че ние нищо не разбираме от това, което сме изчели. Добре, какво трябва да разбере обществото и какво трябва да се знае по тази тема? Обществото във Варна... Използваме възможността, че екоминистър е в студиото, така че може да отправите вашите питания. Обществото във Варна трябва да знае, че пие същата вода, която пият доброжанци, че това е същия воден хоризонт и Девнинските извори има опасност да бъдат замърсени, както са казали двете басейнови дирекции. Вашите притеснения, кажете ви и се представете. Синтия Недялкова от Гражданска инициатива против хидравличния разрив. Аз съм в тази мисия да опазим Добруджа от първите още сондажи на Росгеоком в Рогозина. Добре, те нали спряха сега? Те направиха проучвателните си сондажи, спряха и направиха доклад за ОВОС, който ние четохме, както Ваня каза. Присъствахме на всички обществени обсъждания и колкото повече чувахме, толкова повече разбирахме за какви ужаси става въпрос. Какви ужаси? Накратко. Водата! Водата, опасност от замърсяване на водата. Всичките сондажи, 41 сондажа за 35 години ще бъдат прекарани. Някой реално пострадал ли е? Вие, доколкото разбрах? Да. Да. Как? Живея на, може би, около 3-4 км от самия сондаж. Нали, населеното място е село Спасово. На 3 км от самия сондаж беше разположен пчелино ми, състоящ се от 260 броя кошери, пчелни семейства. Когато господата от изобщо, нали, инвеститора започна да извършва там дейност, проучвателно сондиране, аз загубях от самите вибрации на сондата. Зимно време... Изгубили сте пчелините си, да? Да. Зимно време това разтревожва самите пчелни семейства. Това тревожи и хората. Преди всичко, след минути започва делото, което ще проследим и в новините. Добре, Мартине, благодаря ти, да дадем възможност на министъра да отговори на страховете на хората, които чухте. Всъщност, аз съм отговорил още на 4 април, когато потвърдих решението на районната инспекция. В смисъл, пред мене беше обжалван оценката за въздействие върху околната среда. Аз съм отхвърлил това обжалване. Базираме се и на становище на басейновите дирекции, и на становище на РЗИ, и на становище на ВИК, които показват потенциален риск. От тази гледна точка районната инспекция във Варна е дала отрицателно становище. То беше обжалвано пред мен. Аз съм потвърдил решението на районната инспекция и естествено в момента имат възможност да отидат в съд, което е следваща инстанция по българското законодателство. Много теми останаха, само с едно изречение. Можем ли да кажем, след изваждането на плаж Болата от резервата Калиакра, понеже идва лято, ставаме още по-чувствителни на тази тема, как ще бъде защитена територията от застрояване? Тя е защитена, защото тя остава в защитената територия степите, така че тя си е в режим на защита, просто извадена от резервата и е дадена на стопанисване на местните общности и на кмета в района. Така че на практика тя е защитена пак по закона, тъй като остава в защитена територия степите. Много ви благодаря. Останалите въпроси останаха за следващия път. Благодаря ви за гостуването.